всички, аз съм Wolf Alpha, а това е Wolf Survival. Wolf Alpha Survival и мисля да почна да снимам на синглплеер, тъй като на мултиплеер много спамат в чата. Ужасно е направо. И това е за пръв път игра на 1.10 версията. Какво е това? Супер, отстрани ми се показвате. Да, сета. И тук съм почнал лекичко така. Съм си направил една малка къщичка. Добре, кафето меч къде ми се появява на... Това е... Добре, малко шива, но макар. Има auto jump опция, както виждате. Само ходите и тя си подскача само. Сега първата ми работа е да си направя щит, който изглежда леко, ето така, читалце, прашка. Слагате едно айранче по средата и ето щит. Взимаме го, слагаме го тук. И са... колко съм готин, като някакъв лицар съм. Ха! И да, се тая. Добре, дразни ме щита. Така и така. И мисля сега да потърся селце, тъй като много искам да живея в село. Не искам да съм самичък, изолиран. Много съм секси. Много е готин човечето. Добре. И да, не знам къде ми е къща. Къщата ми е там, де. Ама ако си изгубя... Какво да направя, брат? Изгубил съм се. Тук тази савана много не ме кефи. Много е равно. Добре, връщам си думите назад. Искам да видя какво... Значи така мога да си я бия, ама да и бия по една четвърт сърчице, като гледам. Да. Тук дропва. Умирате. Няма как. Няма как. Щом дропва храна, всички овчици умират. Мисля да го направя написва. Не съм читър. Не. Няма как. И да потърся сърцето. Та пещера тук някаква много готи. Само да не се окаже бейт. Да, бейт. Добре, не ме интересува. Продължаваме приключението си. На том! Има, ако искате, пишете долу в коментарите, има... Аз няма да го използвам, той като... Как да го кажа? Приложение, такова помощник. В интернете мога да сложа линк. И като, нали, напишете си да си, аз няма да го пиша моя. Сега няма да го показвам, защото ще е тъпо вие да знаете какво има, а аз не. И няма, също аз няма да го ползвам това приложение. Пишете си Сида и то ви излизат там селата където са. Като отидете с мишката, то е отбелязано със съответната точка или квадратче. И като отидете с мишката на него, то показва координатите и само пишете ТП и цъка. Добре, туалетно. Аз така им викам тя туалет. Значи някъде трябва да има следи от цивилизация. Дропва! Да бе, да. Дропва пръчици! What the hell? ОМГ? Вау, супер. Най-накрая малко реализъм в Майнкрафт. Крайно време беше. Ще взема малко както така да си имам. За изпът да ям! Ха! Добре. Село. Къде си село? Сърце. Все едно търсим изгубено кученце. Леле, майко. О, не, става нощ. О, не. Вау, наистина, не, нямам оръжие. Добре, това е малко тъпо. Да, малко тъпо. Малко казвам. Гати логиката. Зайци в пустинята. Вау!
Връщам си думите за реализъма. Репортерито. Вали сняг! Добре де, не може ли пирамида или село да намеря? Ще бия с пръчка па тогава. Един съвет, не обикаляйте сами през нощта в пустинята, защото в пустинята обикновено има най-много мобове и ще ви направят 10 или 20 в едно и до тук бе. Ще. Само тия зайци много ми е чудно как ще се спалнат в пустинята, какво ще ядат за бога. Много логика, зарежи. Добре, то баям е много голям. И майче си изгубих къщата. Да, изгубих си къщата. Нов старт, да! Здравейте всички, това е първи епизод! И няма мобове. Няма мобове. Къде са мобовете? Кокошки. Ще има храна. Ще се яде. О, гледайте сега колко е шибано. Трябва да чакаш брадвата ти да се покаже от долу некъде си, за да дотепаш кокошка с един удар. Добре, кокошката буквално ако и пръднеш ще умре. Ето, много са пълни. Ага, сега с кирка. Бум. Добре, ето, и кирката. Добре, така е по-реалистично, да, наистина, ама... Не знам, дали ако забия кирка в главата на кокошка ще оживее. Логиката. Логиката. Съпъл. Я ги тия, о! Дигате ми ръце. Оро! Опа, не можеш. Назад! Назад! Назад, назад, свиня дебела! Леле. Опа. Абе, как ще го позволявате, бе? Абе! Леле, майко! Мила, майчице! Как тия мангали си го... О, не! Не! Я пая, че ви чакам ли, бе? Слагам си сетовете, които намерих преди 20 минути, сега ще ви праскам. Мопчета! Не идвайте, моля. Добре, само си взема щита и ще стане истински рицар. Ха-ха, хача! Да, нямам никаква храна. Проблем. Тия май 5 в едно ми направиха. Казах ли ви? Няма да ходя си търся айтемите, защото ще загуби тия. Така бе, овца. Добре, връщам се в къщата да преспа. Хил 2. Има ли хоум? О, не се надява да има хоум, защото ти си просто един вълк. Какво искаш от команди? Replace item. Това ми се слага. Theoral. Respect teams. Split players. Да бе, гледай си в командите повече и после що падаш. Падаш? Title. Player. Така. Trigger. Добре. Гледай,
Вижте, добре, това е много готино. О! Добре, виждате ли скелета? Вижте как опъва лъка. Гледайте, гледайте. Оф, на това само мога да се радвам. Само да не беше толкова. Брат. Вижте как, гледайте го! Това как ме радва! Не! Добре, признавам, това е доста реалистично. Постарали сте се. Не! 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 Леле, видяхте ли какви позиции заемаше? Ако му убиеш, няма ти го просто. Дончо! Дончо! Назад, Дончо! Дончо! Дончо, обичкам те, Дончо! По-съно! Да ми ядете ушите! Добре. Те дали ще си тръгнат? Още ли ми правим това? Дончо! Fuck you, Дончо! Fuck you! Дончо! Дончо! Какво правиш на моето легло, Дончо? Виждате ли защо? Още едно? Колко дончета има тук, бе? Виждате ли защо мрази това, където трябва да чакате мечеви да се покаже пак от долу? Че ми напукаха каската. Буквално ми напукаха каската. Да, буквално. Имам малко дървенца да взема за още един щит. Не ме интересува за уния айтеми. И така, да, сега ще продължа да си направя щит. Цак, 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 цак. Цак, цак. Цак, това тук и това тук. И сами елата. Ето едно зомби. Ето. Какво ми дигаш ръцете? Това е. Почнеш ни силата на щита. Като спартанците. Буташ, удриш. Буташ, удриш. Буташ, удриш. Удриш! Добре. Става ден. Сега ще подцепа малко дърва, за да си направя по-хубава къща. И мисля да отида на едно пътешествие, само че с легло. Да, с легло. И с храна, най-вече. Да, като се замисля, отивам за храна, не ми трябва дърво. Имам си тук някаква къщичка. Саборетина, имам си саборетина. И отивам за храна. Кажи на Стевка, че е изчистила. Чули? Кажи на Стевка, че е изчистила. Оди да кажеш на жена ми да сготви нещо. Овца. Овс. Добре. Бум.
когато изядете такава плод от зомби, ходете с Shift, защото иначе ви хваща разстройството и няма как, брат, няма как. Я да видим. Овцата. И ставате радиоактивен. Колко много овси. Овсици! Обичам овсиците. Пак си забравих леглото. Много забавно, нямащо. Шугаркейн. Да. Да, същата пустиня, в която умря. Еха, вече 4 блока ли? 1, 2, 3, 4, да, 4 са. Мога да броя. И отивам малко на лов за пръчки. Пръчици. Ето е тоалетната, която видях по-рано. Туалетна. Добре, то път ще тръгна насам. И само натам, за да мога, ако се върна, нали, ако се загубя, просто ще се обърна обратно и ще ходя към туалетната, а туалетната ще ме заведе до вкъщи. Ще мога си направа! О, да. Взимам. Не, това май с брата се взимаш. Да. Ще мога си направя дончовци и донки, които да ми пазят къщичката, докато аз съм в нас. Йей! Да си извадя меча в ръчичката. Ето ги зайците, които мисля, че не трябва са в пустинята и се дразни много. Добре, връщам се. Да, връщам се. Поне си бутна съборетина. Не, че тя не е съборет. Там има въглища, но... Мех, не ми се ходи. О! Затова мрази аутоджъмп. Сега съм пил. Добре, то скача, то си хубаво, да, скача си, ама ето аз ако тръгна на завия. Мога ме прецака, мога по-скочи му дупка. Ето го, ето това не. На тука ли беше? Няма как да не е тук. Тука ми е съборетината. Кажи на Стевка, че изчистил. Уния две сепи ми липсват. Не, май не ми е тук къщата. О, бум! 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 Леле, трагична атака, трагична. Добре, какво става? Как може да се загуба така, бе? През саваната ми навахли. О, не вие, ма как вие да сте, не? Гръмни, ела, че ми трябваш!
Това фърля доста, бе. Надхвърля възможностите ми. Който и се яви. Хубаво, Равинче. Да, няма да го изследвам. Страх ме. Знам къде ми е къщата тя. То Равин бях ли преди? Тя да видя. Добре, не знам къде е къщата. Или ето там някъде. Или... Каштурки, тук ли си? Тук е! Помня ги тия двамата. Тия двамата и на Дови... Здравейте там. Чао, чао. Да ми пише. Я да видим нашите слаборети. Така. Ке изпръжи ми тия пържоли и почвам да бутам къщата. Защото ще се махаме от тук. Просто исках да видите творчеството ми, колко съм такъв много добър. Не, добре, ще правя. Чупи. Тук имам ли въглища? Па имам. Не трябва да остават следи от цивилизацията. Пък и материалите ще са ми нужни, защото и без това не съм се развоил. И да. Чупи. И то в Майнкрафт говно това се прави. Чупиш, строиш. И да. Аре бе, не се ли изпече бе? Добре, ще го изчакаме така фъка като нубовете. Аз съм нуб. Добре. Кода. Виждате колко ган. Аджиба. Леле. Това ако ми стигне, съм Господ. Аз съм Господ? Не съм Господ. Няма стигне. Тук бех тръгнал да си го изравнявам. Тук ще да си прави така мост, па некъде до там. Тук ще да имам някаква базичка. Тук също базичка. И тук ще ми е мината. Тук ще да имам една огромна ферма. Не ми се живее сам, искам село. Ще си бридна вилиджерите. Господ съм! О да. Сега се махам от тук. Тумцка. Викам тук некъде село да ми се регенерира, освен. Затварям си очите. С затворени очи съм, дано се блъсна в село. Дано се блъсна в село. Тръгвам насам, защото искам да се блъсна в село. Прасета ли чух? Така съм много готи.
Това там... Дори бе! Че ще се... А, ето! Затова ми е леглото. Ха-ха-ха. Пинг, пинг. О, колко е реалистично. Едната, тук другата ръка, тук са ми кръчета. Не си плювам. Аз хванахте ли? Поплювам. Защото аз плувам там. Да. Чук-чук! Кой е? Доставка на звънци. Доставка на звънци. Чи? Само това е. Чум. Добре, сега ще игра. Чакам 10 секунди. И умри. Ама то може само един път да го хитнеш и после... пак, що не? Село. Добре. Тая и аз я знам. Ще знаеш, чънка, тук може и малко да полаги. Какво е? От. Пошада лайката в сървърите, бе, зарежи, Катя. Добре. Я да буква for help press F3 plus Q. Я да видим какво е това. Show hitbox. Това е... Лили, това е много готино. Advanced tools. Това май е за durability. Да, за durability. Това е много готино с хитбоксовете. Ето къде има чудовище. Добре. Вече ще знам как да... Ето тук има прасе, например. Аз го знам, защото съм си включил хитбокс. Чардж! И както видите, мечът не бие никакъв демидж, когато не е презаряден. И това е като някакъв хак, подобно нещо такова. Даже показва некъде изгледа. Защо ме гледаш? Защо ме гледаш? Чики съм не странно за повод. И как очаквам да намеря село, като аз буквално трябва да се бутна в него? Сега ще ми скефе си намеря загубените айтеми. Напреде. И викам клипа да го спирам след малко, че... Чардж! Не ми трябва шугарки. Аз съм лъч. Имам ли? Добре, как може да има толкова голям байм и да няма едно селце? И едно селце. Едно маненько. Сега кажа, намерих вълци, койоти, кучета, котки, мачки. Там. Това местенце век. Тук да имаше едно разположено село. Ще си направи гати база. Пасам.
Savannah Club. Спарта Афана ме страх. Тя каже върта се в кръг. Ма тук няма сепи. Ех, Ех, Добре, тази планина много ме кефи. И викам да така лекичко да се закопая тук и да слагам край на епизода. Добре. Да, опитай се да скочиш вътре в малката дупка. Опитай. Може да стане нещо. Вали да търсиш Леонардо Ди Каприо на дъното на морето. Айде. Добре, това беше всичко от мен, Алфа. Майнкрафт няма логика!